Дамисон Санчес си сблъска в гръб Димитър Илиев. Сега възможно с мърповете. Резултатът е открит. Локомотив Пловдив повежда в тази 71-ва минута с попадението на Георги Минчев. Жозе Мауриньо е бесен край тъч линията, а Бруно Акрапович най-вероятно е на седмото небе. А сега опасност пред Мартин Луков. Не бе ли фаулиран? Обаче стража на Локомотив, струва ми се, че нарушение имаше, но решението на главния арбитър е тук да отсъди дуспа и червен картон за Момчил Цветанов. Струва ми се, напълно основателни и логични са протести. Няма го Илко Пиргов. Шанс за Мартин Луков сега да покаже колко е добър при дуспите. Хари Кен се засилва. Стреля, резултата 1-1. Веднъж Думбеле е пресула Мейла и усе страхотна комбинация на играчите на Тотнам. Подаване в наказателното поле и резултата е 2-1. Доста добре разиграха при това нападение играчите в жълто.